Че. За не. Ки е на тая? Що за ки е? Това е най-чист град у Европа. Колко хигиена, колко ще пяни бъдат сметка за хигиената на собственото тело, дали се мият често, дали се мият зарите? А, тоа да. Да, мият си ги тачо. Да, мият си ги тачо. Можем да ти кажем 70 пост. Да. Да, от Щепяни, най-чисти девойки има в Македония, Щипски. Да, мият си ги тачо.